Една от най-трудните работи на хората, които обявяват лекторите, е да обяви лектор, който не обича да го възхваляват, обаче няма по какъв друг начин съответно човек да го обяви. Затова ще кажа следното нещо. Следващия ни лектор, Стефан Кънев, е правил този тип презентации и лекции, след което просто ти се пише код. Искаш да пробваш нещо, искаш да станеш по-добър, защото те е надъхал, защото той го прави с лекота, с удоволствие, говори зарибително и разбира какво говори, защото и това е много важно. Така че с огромна възхвала ви представям Стефан Кънев. Вашите аплодисменти за него. Здрасти, чувам ли се в момента? Добре, първо искам да кажа, че всичко, което чухте до момента, беше долна лъжа. Първо, не правя презентации така, че ви се пише код, правя презентации така, че да ви се доспива след това. Мога да ми благодарите, особено ако пиете много кафе. Второ, не съм убеден, че знам какво правя, знам само, че си давам вид, че знам какво правя. И трето, това беше твърде много хвалба, сега ще имате много високи очаквания към мене, което не е хубаво. Добре. Значи, често разсъждавам над темата как обучаваме програмисти. Занимавам се с това горе-долу, откакто се занимавам с програмиране професионално. Дали ще бъде да водя някой курс някъде, дали ще бъде да напиша някоя статия в блога си, дали ще бъде презентация, дали ще бъде някой джуниор, който ни е в екипа. Откакто работя, съм се занимавал с това да обучавам някого. И натрупал съм някакви трикове през годините. И наскоро тръгнах да правя списък с умения, които смятам, че всеки един добър програмист трябва да има. Това не беше много лесна задача. Почнах да се запъвам така, като стигнах до 15-ти елемент в този списък. След това го погледнах и нещо ми направи впечатление. Почти всички неща, които бях написал, не ни учат на тях никъде. И като се видях с Радо, му казах, Радо, имам толкова яка идея, ще говоря за нещата, които не ни учат в училище. Ето така ще ми кръстим презентацията. И това ме направи много щастлив. Бях много доволен, понеже това е забавно име, готино име, има така нещо в него. Обаче някой каза, чакай, книгата на Емил Конрад се казва така. В този момент аз бях способен само на една реакция. Кой? Не, сериозно, кой? Обясниха ми някакви неща, не разбрах. Прибрах се вкъщи, гугълнах го, пак не разбрах. Не разбрах, че този четвърти съджешен има бабите, но всичко това не ме кара да чувствам по никакъв начин. Все ми е едно дали знам кой е Емил Конрад. За нещастие обаче трябваше преминуваме презентацията на междукот и професия. И това ме направи по-нещастен, защото името не е чак толкова яко. Пак има нещо в него, но да здравейте, аз се казвам Стефан, програмист съм, правя това от 10 години вече професионално, не професионално, както се помня. Много обичам да го правя, толкова много, че свободното си време правя някакви други неща, свързани с него. Например, организирал съм някакви курсове в MA по програмиране, писал съм блог, както споменах, някакви такива работи. Има проблем с видеото ми, това не ми харесва. Някой ще го прави ли? Е така, мога ме намерите в интернет. В Twitter съм Сканев, в GitHub съм Сканев, в http-то съм Сканев.com. И все пак, какви са тия неща, на които никой не ни учи в училище? Ще ви отговоря с цитат от една книга. Ето това е книгата. Между другото, мога да разберете, че това е една много добра книга по подзаглавието. Какво правят истинските програмисти? Тук Радо ще прави някакви хакери. Аз ще го изчакам търпеливо. Мога да ви разкажа виц през това време. Може би не трябва да ви разказвам виц. Я да видим. Добре. О! Са на мен или на Радо ръкопляските, защото не съм сигурен. Така. Както казах, това е една много важна книга, както си личи от подзаглавието. Когато излезе през 2012, си я купих веднага и почнах да чета. И още на първата страница срещах един цитат, който супер много ме изкефи. Казах си, това е баси мъдрият цитат, това е баси яката книга, това е новата ми любима книга.
След това оставих някъде и не я пипнах година и нещо. Но цитата остана в съзнанието ми. Авторът на тази книга е програмист и това, от което се оплаква, е, че приятелите му никога не са сигурни какво точно той прави. И постоянно го питат, абе, какво правиш ти всъщност? И той отговаря последния начин. Аз съм неакредитиран психолог, терапевт, механик, дипломат, бизнесмен и учител в индустрия, която все още дефинира себе си всеки ден. Първи път, като го видях това и... Този човек толкова добре описа ежедневието ми, че дори да бях поет, нямаше мога да се изрази толкова добре. Направи ли впечатление обаче, че не споменава нищо записано на код? И това е защото кода е само една малка част от уменията, които ви трябват, за да сте добри програмисти. Също подготвил съм Вен диаграма. Това червеното голямо кръгче са всички умения, които ви трябва да бъдете добри програмисти. Синьото по-малко кръгче е писането на код. Мога да видите, че голяма част от синьото кръгче е в червеното кръгче и голяма част от червеното кръгче всъщност е писане на код, което и да покажа, че това е доста важно, но не е всичко. Има една част от синьото кръгче, която е извън червеното кръгче, това е програмирането, на което се научите, което никога няма ви е полезно за нищо. Например, писането на Haskell. Това ми е целта днеска. Освояването на всички тези умения е едно много дълго пътешествие. И всяко пътешествие е по-добре, когато за него има карта. Целта ми не се до някъде да ви дам карта. Как ще стане това? Ще ви кажа 4 неща, които всеки добър програмист трябва да владее. И метода, по който ще ви ги представя, е един много структуриран и ефективен метод, който моите приятели наричат плампане. В общи линии ще говоря 20 минути за някакви неща относително хаотично, които се надявам да са ви полезни и накрая ще направя заключение, което се надявам също да ви е полезно. Да започнем с моите 4 неща. Нулевото нещо... Първо, за тези от вас, които не са програмисти, в програмирането броим от 0, не от 1. Второ, за тези от вас, които са Паскал програмисти... Както и да е. Нулевото нещо все пак е код, понеже това е фундаменталното умение за това да бъдете добър програмист. Трябва да може да пишете код адски добре. И ще ви дам един паралел с свиренето на пиано. Значи, майка ми е класически музикант, което ще рече, че като бях малък, редовно трябваше хода на уроци по музика. Нито бях много добър това, нито ми вървеше, но горе-долу се научих да правя нещо. Така, изоставил, като пораснах малко и вече нашите не можеха ме накарат да ходят където те искат, а ходех където аз искам. После па ми стана интересно и през годините съм се връщал към това от време на време, но не е било сериозно, не е било кой знае колко много. Но bottom line е, че сега ако имам известно време се подготвя, мога да си така припомня някакви работи, 10 минути да ви забавлявам и да ви оставя с впечатлението, че също мога да свиря на пиано. Обаче ако дойде някой, който също наистина може да свири на пиано, като учителката ми по пиано, разликата ще е много драматична. Ще свири по-бързо от мен, ще свири по-изразително от мен. И ще, като ти кажете, свири някакъв рок, няма проблеми. Свири някакъв джаз, няма проблеми. Свири някаква класика. Няма проблеми. Свири някаква чалга. Аре, само да видим, че можеш. Няма проблеми. Ако на мен ми кажете някои от тия неща, моята реакция ще бъде и такава. Какво? А? И като пира до програмирането, не искате сте като мен, искате сте като учителката ми по пиано. Добре, разбрахте ме какво исках да кажа. Значи, как става всичко това? Има много начини по които да стане. И това вече е много индивидуално. Едни неща работят за вас, едни неща работят за мен, други неща работят за Радо. Аз ще ви споделя какво е работил за мен до сега. Това са тези три неща. Първо, четенето на код. Това е много лесно да се забрави, но е супер, супер важно. Така ще разберете как други хора решават проблеми. Така ще мога да разберете какво прави езика, на който пишете. Така ще мога да разберете какво е добър код и какво е лош код. Разбиране само с четене не става, трябва да има и писане. Така че трябва да пишете и сериозно количество код.
И това последното може би не ви е хрумвало, но пренаписването на код е супер важно. Сядате, пишете едно парче код, работи и си казвате, мога ли сега да го направя по-добре. Триете го и почвате от начало. И повтаряте така, докато N-тата и N-1-та версия са горе-долу едни и същи и не мога да направите по-добре. Например, аз най-много PHP научих, когато един приятел ми даде библиотеката си за връзка с бази данни и аз си пренаписах няколко пъти. На всяка итерация научих нови неща за езика и я правих по-добре и по-добре. Първото нещо от четирите ми неща е комуникацията. И тя заслужава да е много близко след кода, понеже комуникацията е адски важна. Всеки софтуерен продукт имате един тон хора, които се занимават с един тон неща и ще искат да си говорят за вас. Имате менеджери, имате клиенти или продукт онери, ако вие си правите продукта, имате потребители, много неблагодарна маса, имате QA, имате други програмисти, с които трябва да се разберете какво точно правите. И всяка една грешка в тази комуникация бързо може да се окаже скъпа. Ако не се разберете с продукт онери, прекарате в една седмица в това да правите нещо и го направите по грешния начин, ще сте загубили една седмица. Също така, много често ви се налага да комуникирате с нетехнически хора по технически въпроси. Когато искам да убедя, да кажем, моите менеджери, че трябва да се тръгне на там, а не на там, всичко опира до това да сведа нещо, което много добре разбирам технически, към език, който те могат да разберат. Когато им кажа, трябва да рефакторираме този код, понеже той е баси и спагетите, единственото, което чуват е спагети и вероятно не влагат друг смисъл, и вероятно влагат друг смисъл от този, който аз влагам. Трябва да мога да им го обясня по друг начин. Какъв е ефектът на това да не рефакторираме този код и какво ще загубим, ако продължим по същия начин, вместо ако отделим още 5 дена да оправим тези неща. Една друга поговорка също показва защо комуникацията е много важна. Значи, поговорката гласи, че има три неизбежни неща в живота. Смъртта, данъците и някой на работа, който да не е съгласен с нас. И това последното винаги се случва. Няма как се отървете. Винаги ще има някой на работа, който ще има друго мнение. И ако сте били в стая с двама, трима, петима програмисти на различни мнения, знаете, че разговора много бързо приема и такава форма. Това е културен разговор между програмисти и в момента обсъждат дали се ползват React или Angular. Значи човек с рейраната риза е фен на Ember.js и вижте какво му се случва. В такива ситуации е много важно всъщност не да си храните един друг и да обяснявате колко са ви големи инструментите, езиците и така нататък, а да разберете, първо да си формулирате вашата гледна точка добре, нали, искам това, защото така и така, така. И второ, още по-важно да чуете от среща гледна точка и да разберете дали всъщност човек от среща не е прав. Понеже това е рядко инстинкта на добрия програмист. Добрия програмист си мисля, че винаги е прав. Друго нещо, за което комуникацията помага, е евангелизъм. Нали? Нямам прит религията. Имам прит, като понадобреете, научавате нещо, което искате вкарате в екип. Дали ще е нов фреймворк, дали ще бъде TDD, дали ще бъде някакъв нов патърн. Знаете, че това е по-доброто нещо и трябва да го вкарате в екип. И отново за да направите това, трябва да сте майстори на комуникацията. Живот и здраве ще ви се наложи да пишете документация. Документацията също е форма на комуникация и това да мога да комуникирате добре, помага да пишете документация добре. И финално, което може би не е толкова очевидно, ако не сте занимавали отдавна, кода също е форма на комуникация. В ето тази книга, която е писана преди аз да съм роден, отново на първата страница има един адски добър цитат. И той е, че програмите трябва да се пишат първо за други хора и чакат след това за компютри. Понеже когато вие напишете някакъв код и после някой дойде и трябва да върши нещо по него, трябва да може много добре си отговори на въпроса какво всъщност е имало при автора. Така, второто от четирите умения е учене. Това също е супер, супер, супер важно. Трябва да сте много добри в това да учите нови неща. И това отново е фундаментално за това да бъдете добри програмисти. Причината, че всичко се развива с адски бързите темпове. Технологиите, които бяха там при 5 години, изглеждат коренно различно от технологиите, които са там в момента. При 5 години или нямаше Node.js, или никой не го взима на сериозно. В днешно
никой не може да си представи за това, че колко голям ще стане JavaScript. Вече беше излязло HTML 5, но никой не очакваше да ползваме JavaScript на серверите. 5 години по-рано всички си мислиха, че Flash е голямата работа и ще убие JavaScript. И това постоянно се случва. Така че има шанс да се качите на грешния влак и тогава трябва да сте добри в това да минете на другия влак бързо. А дори сте оцели влака, постоянно ще стават нови неща в вашите технологии, които ще трябва да учите. Какво мога да направим, за да застанем по-добри в това да учим? Пак е набор от много неща. Първото, разберете какъв е вашия стил на учене. Аз най-добре уча като чета. Мен ми дай книга или блокпостове, идеално. Много добре се оправям с това. За сметка на това, лекциите са ми по-трудни, подкастовете са ми невъзможни. Не мога да слушам подкаст. И като знам, това ми е много ясно как да усвоявам нова информация. Друго, което помага, е си изградите някакъв метод. Дали ще бъдеш чета тоя блок всеки ден или примерно... Е, това е нещо много популярно, много хора го правят. Четат по една книга за програмиране на месец и учат по един език за програмиране на година. Не е нужда да е това, но намерете някакъв метод, който работи за вас. Както казах, много неща са. Това, което мога и посъветвам, всъщност е да прочетете тази книга. Това не е просто най-добрата книга за програмисти, това е най-добрата книга за всички, които се занимават с някаква форма на knowledge work. Третото нещо е продуктивност. Това е умението да вършите повече неща за по-малко време, по-добре. Например, ако веждате текст, примерно ако сте секретарка на шеф и пишете, извинете, ако сте секретар на шефка и пишете текст, ще мога да вършите 4 пъти повече работа, ако не пишете 30 думи на минута, както не знам кой, ами пишете 120 думи на минута, както повечето нормални хора. Какво да направите за това да станете много продуктивни, отново зависи от вас, мога да ви кажа доста по този въпрос, намерете ме после, ако искате. Първият ми съвет е да научите един редактор много добре и станете майстори в този редактор. Фанете го, научете всичко, което може да се научите в него. След това го кастомизирайте, така че да заприлича на перенишки голф с спойлер. След това се научете да го скриптирате и да мога да правите с него каквото си искате. Значи няма значение кой редактор си изберете, стига да има тези двата. Или стига да е Vim. Абе, изберете си Vim. Друго нещо е да почнете инвестирате в .dot files. Това са конфигурации на инструменти, които постоянно използвате. Shell, Version Control система, някакви други малки джаджавки, с които си играете. И мога да ги сложите в интернет. Е, това са моите .dot файлове. Когато съм ги писал, съм научил доста, гледал съм супер много в чужди .dot файлове да науча други трикове от други хора. Като почнете да правите едно нещо такова е като с редактори. Също така намерете начин да сте по-организирани и по-фокусирани. Това в днешно време е доста трудно, понеже на всички ни повече от една минута фокусирани в нещо е много-много трудно. Ходим да гледаме Twitter, Facebook, какво друго се гледа? Snapchat, не съм много сигурен, твърде стар съм да знам какво гледат тинейджерите в днешно време, но хората гледат някакви неща постоянно и се разсейват. Та намерете начин по който да бъдете по-организирани и по-фокусирани. Отново всеки работи нещо различно. За мен много добре работи тази техника. Тя си един таймер, бачка се 25 минути, почива се 5 минути, през тия 25 минути няма Facebook и така нататък. Но не е непременно това да работи добре за вас, въпреки че мога фалите един поглед. И отново, това е безкрайна тема, може много се говори за продуктивност. И четвъртото от четирите ми неща е обучаване. Значи, много е важно да станете добри в това да учите други хора на други неща. Също има един цитат, който се приписва на Айнщайн, въпреки че няма нещо, което да показва, че всъщност някой го е казал, но такава е съдбата на Айнщайн. Ако не мога да научи 6 годишно дете на нещо, значи не го разбираш наистина. И този цитат е доста хубав. Така че, наистина, като се пробвате да обясните нещо на някой, веднага виждате какво не знаете за това нещо. А истината е, че постоянно ще ви се налага да учите някого на нещо. Надобряли сте, вкарали сте новия фреймворк в работата, всички искат да го ползват, обаче колегите ви не знаят как да го ползват. Трябва да ги научите. Идва някой нов колега, който ще ви поддържа кода, трябва да го научите да работи с кода ви.
тук правите някакъв интересен open source проект, трябва да научите хората да могат да работят с вашия open source проект. Също така, преподаването много често помага на научаването. Например, с хората, с които правим курсата в ЕМИ, често се базикахме, че почнахме да водим питон да го научим. Това не е съвсем вярно. Знаехме питон относително добре преди да почнем да го водим, но всъщност, водейки го, го научихме супер добре. Аз съм писал на питон доста време вече, ама много добре си го спомня. Сега, това случението е доста по-тегаво и доста по-трудно, затова намерете някаква форма, която работи за вас и учете другите хора с нея. Дали това ще бъде блогпост, дали ще водите курс в Хак България, дали ще бъде презентация някъде, няма значение. Открийте какво работи за вас и го направете. И сега стигаме до момента, където казах, че ще направя обобщение. Е, това са моите 4 неща. Важно е да сте добри в кода, понеже без това няма накъде. Важно е сте добри в комуникацията, понеже иначе става хаос. Важно е сте добри в ученето, понеже 5 години по-късно няма сте въобще актуални. Важно е да сте добри в продуктивността, понеже има голяма разлика между това колко работа може да свършите, когато сте продуктивни и когато не сте. И е важно да почнете да мислите за това как ще учите другите хора на неща, които вие знаете, понеже все още сме индустрия, която предефинира себе си всеки ден. И ако искате да запомните 2 неща от тази презентация вместо 4, нека първото да бъде, че вие всъщност сами решавате какво ще излезе на тази карта. Вие сами решавате как ще минете през нещата, които трябва да научите, кои са важните неща, кои не са важните неща и така нататък. Курсове, презентации, хора като мене, хора като тези, които ви учат някъде, могат само да ви покажат това онова. Но вие сте тези, които контролирате на къде ви ходи кариерата и кое да е следващото нещо, което учите. Така че дори да не ми... Ако пък не сте съгласи с мен, че това са важни неща, отговорете си сами на въпроса, кои са важните неща и почнете да ги учите. И второто, което ми е любимата мисъл, е, че ако не обичате това, което правите в програмирането, нямате никакъв шанс. Всичко това е доста трудно, отнема доста време, доста голяма играчка е да си в час с него, например. Много трудно ми е да следя какви JavaScript фреймворци има в днешно време. И има си и предимствата. Супер забавно е, много ми харесва, много ме предизвиква интелектуално, запознал съм се с много приятни хора покрай него, но въпреки това, ако не обичах да правя това, нямаше шанс да мога да го правя добре. И това важи и за вас. Ако не обичате това, ще ви е трудно. Това е. Благодаря ви. Имаме време. Имаме време, като... Наближихме се много един от друг с Стефан, така. Стефан много обича да го питат въпроси след неговите презентации, така че имаме време за 6. Въпроса от 1 до 6. Тоест, ти да кажеш 5 въпроса. 6 въпроса. Радо пише на Паскала. Точно така. А който има въпрос, моля ви, микрофоните са там. Е, какво? Айди. Който иска да задава въпрос, идва по средата на микрофоните и задава въпрос и получава отговор от Стефан. Ето тук. Играхме го това нещо сутринта. Ето един микрофон. Ето го съответно другия микрофон. Сега ви е паднал да го питате. Така че някой да скача да пита първи. Ето го, човека идва. Заповядай. Ще доживеем ли да ни плащат в биткоини? От всички хора в тази зала не съм сигурен, защо реши точно мен да питаш. Често казвам, нямам никаква идея. Не, сериозно, нямам идея. Може би, не знам. Това е много сложен и интересен въпрос, който вкарва доста политика в него. Да, не знам. Има ли други въпроси? Има. Втори опит, някой? Но може направо въпроси да образуват... си? Да. Ето го микрофона. Може направо да образувате опашка за трябва, ако сте толкова много.
Така, здрасти. Стефане, моя въпрос е, казах, че препоръчваш пренаписване. Да. Тоест, примерно, как, откъде и защо? Най-основният въпрос. Примерно, какво да си избера да пренапиша, разбира се, нещо, което ми е интересно. Но, примерно, хващаш огромен проект. Не гаси Боже, хващаш нещо от размера на Rails. И почваш да го пренаписваш. Къде почваш, как започваш и как като цяло структурираш тази голяма информация, която трябва да разбереш, да пренапишеш и вероятно да научиш нещо повече. Добре, значи, мерси за въпроса. Първо искам да уточня, че не препоръчвам къде ще видите някакъв код да тръгнете да го пренаписвате с цел на пренаписване на код. Препоръчвам да ползвате пренаписването на код като начин, по който се учите да пишете код по-добре. Оттам нататък, първото нещо, което може би бих препоръчал, особено ако човек не е така по-начинаещ, е да не пренаписва код в продъкшн. По-скоро да си намери някакъв друг код, да си го пренапише и да си го пренаписва колкото иска. Или дори, всъщност, напълно валидно е да пренапишеш някакъв код в продъкшн и да не го къммитваш след това. Примерно, аз много често, като се опитвам да разбера някакъв legacy код, отново тук, като подход на научаване, фащам и пренаписвам нещо в този код. Не винаги го къммитвам, понеже от един момент нататък не съм много сигурен дали съм щупил нещо. И особено ако има много, ако няма тестове, въобще не знам дали съм щупил нещо. Но все пак съм научил нещо за кода, мога спокойно да ревъртна това, което съм направил и да запомня уроците, които съм научил, опитвайки се да пренаписвам. Това отговори ли ти на въпроса? Ами, мисля, че отговори на въпроса. Благодаря. Добре, мерси. Аз също съм фен на книгите. Моля, кажеш някои от по-важните книги, които си чел. Ох. По-смислените, така да е. Добре, първо Pragmatic Thinking and Learning. Много важна книга. Просто купете си я, сложете си я до леглото, прочетете я веднъж. След като я прочетете, кажете си бас яката книга, прочетете я втори път и продължайте да предпочитате, докато не разберете всичко в нея. След това, много харесвам Code Complete. Тя е 1000 страници, доста е дебела и за някой, който не навлизате първо в нещата, много неща в нея са очевидни, но също е много добра книга, аз научих много от нея. Pragmatic Programmer е много добра книга. И оттам нататък вече зависи в кое искаш да отидеш. Това, което мога да кажа, че утре ще има презентация на Божидар, който ще ни разказва за книги, които всеки програмист трябва да знае. Убеден съм, че почти всичко, което ще препоръча, е добро. Ако препоръча нещо за Емакс... Но мога да започне с тези три. Pragmatic Thinking and Learning, Code Complete и Pragmatic Programmer. Ако искаш после ме намери в почивката, мога да ти кажа още много заглави. Супер, мерси много. Моля. Кои техники за продуктивност си пробвал, освен това, което спомена и кои от тях са видял, че при твои колеги са помогнали повече, отколкото са помогнали при тебе? Да, тук не съм много сигурен какво ти кажа, особено по линия, какво работи при колегите ми, какво не работи при колегите ми. Мога ти кажа, че при много от колегите ми не работи това да ползват помодоро, примерно. Не ги кефи как работи. Например, също си имам една презентация за продуктивност, програмирането, бих те препратил натам. Така, поне едно нещо, поне две неща да ти кажа, които много ми помагат. Първо, работи с изключени месенджери. Нямам включени месенджери, докато пише код и особено в Помодоро. Пускам ги между Помодорото или поне им пускам нотификейшените между Помодорото. Така че, докато бачкам, не оставам на нищо да ме прекъсва, освен телефона ми. И второто е, ползвам два различни браузера. Един за лични неща, един за работа. Съответно, ползвам Chrome за работа и ако искам да си проверя мейла, примерно, айде не мейла, защото мейла гледам в конзолата, понеже съм хакер, но ако искам да си проверя Facebook или Twitter, трябва да си пусна Firefox, защото в Chrome не съм логнен в тия неща. И дори само това, че трябва да отида и да пусна Firefox, ме спира да се разсеявам, докато работя. Първо, това са две прости техники. Благодаря.
Спомена за важността в комуникацията, когато се разработва софтуер. Като цяло, доста от програмистите имат проблем с това нещо. Какви основни съвети би дал на програмистите като цяло, за да водят ефективна комуникация с product owner-и, с клиенти и с менеджмент? Това също е много обширна тема. Значи... Три съвета, за да ограничим. Добре. Първото нещо е, че е хубаво да разпознаем, че не само програмистите са лоши в комуникация, всички са лоши в комуникация. Комуникацията е изключително трудно нещо и ако не специализираш това, не ти идва от ръки, трябва да се научи. Значи, първи ми най-важен съвет е да слушаш преди да говориш. Това супер много помага. Някой е на различно мнение, преди му кажеш как не разбира от нищо и как трябва да си ходи, не знам, някъде, откъдето е. Ако това, там, ако това не е тук. Преди да наредиш някой, трябва да чуеш какво всъщност казва и да разбереш защо всъщност го казва. И след като направиш това, да отговориш на неговия език, а не на твой език. Първо, като ти говориш с менеджмент, то, пример, е много банален, но върви и за по-малки неща. Като ти говориш за менеджмент, не говориш за рефакториране, не говориш за тук трябва да почисти този код, тук трябва да направя нов слой и така нататък. По-скоро да говориш за ефектите, които това ще има върху проекта дългосрочно. И трети съвет, теза. Това така, много хора, които не познават, бих си знали, че аз го казвам, но много е важно, за да има комуникация, да има респект между хората, които комуникират. Съответно, подхожда с уважение към хората, с които говориш, особено ако има шанс нещата да избухнат. До това има книги, такива работи, Радо ги знае по-добре от мен. Супер, мерси. Моля. Ей, ама колко много ръкопляскате. Здравейте. Здрасти. Вие по-рано в презентацията споменахте, че използвате малък таймер, така че да разбирате кога да си почивате или кога да работите. Обикновено на колко го настройвате и какво ви пречи от това да нарушавате таймера? Кога звъни? Първо, като кажеш, ние се огледах дали няма някой друг на сцената. Няма. Тоест, като каза вие. Значи... Това с таймера е точно тази помодоро техника. Тя е, пускаш таймер, работиш 25 минути, като свърне таймера, спираш, почиваш 5 минути, което също добре е. Таймнеш, след това продължиш. Какви са предимствата на това? Първо, ако нещо друго ми се приправи през тези 25 минути, не го правя само, защото съм в помодоро. Ако искам си отворя Твитъра, си казвам, чакай, в помодоро си не е време за Твитър. Продължи да кодиш. Прекъсвам го само, ако изглежда сякаш наистина има нужда да го прекъсна. Примерно, ако някой ми звъни, вероятно ще му затворя телефона и ще му звънна по-късно, освен ако не е някой важен или не е някой непознат или аз не знам кога. Нещо друго, с което помага тази техника е, обикновено имаш навика да правиш нещо, да се изморяваш, да почваш да го правиш неефективно и да не разбираш, че го правиш неефективно. Това много си лечи, примерно, ако си се опитва да се учи на музикален инструмент. Дренчиш там 2 часа на пианото, последователно, но от един момент нататък си се уморил, не правиш нещо смислено, обаче въпреки това дренчиш. И таймера много помага да се спреш, да си починеш малко и да продължиш. Много често боря някакъв проблем, не го решавам за 25 минути, починам си 5 минути и като се върна, е така, мога го реша. Това отговори ли ти на въпроса? Да, благодаря. Моля. Здрасти. Много хубава Вен диаграма беше направил. Червения кръг беше с необходимите умения. Алгоритмите в червения кръг ли са? Я да видим малко игра с публиката. Колко от вас смятат, че всички трябва да знаят алгоритми? Леле, колко от вас не смятат, че всъщност смятат, че не е нужно всички да знаят алгоритми? Въх. Добре, значи... Може, извинявай. Мога ти отговоря, значи да. Предвиждах този въпрос. И мислих да... Както и да е. Мисля, че това с алгоритмите има смисъл до някъде. Значи, непременно трябва да научиш каква е разликата между n квадрат, n и n log n, например. Непременно трябва да научиш някакви прости алгоритми и структури от данни, понеже те срещат навсякъде. Трябва да знаеш какво е свързан списък, трябва да знаеш какво е двоично търсене. И трябва да знаеш, нали, какво е предимството на двоично търсене пред
линейно търсене в масив. А от един момент нататък обаче алгоритми почват да ти трябват само ако ще правиш нещо алгоритмично. Ако се занимаваш с уеб и ако правиш някакви уеб приложения, те могат да са много комплексни уеб приложения, като приложения, но алгоритмичната сложност обикновено ще е в нещо, което повече. В езика за програмиране, в базата, данни и така нататък. И от един момент нататък има нужда да можеш да си представиш какво прави базата, но не го разбираш супер добре. Убеден съм, че не е нужно да знаеш какво е мин-макс алгоритъм, освен ако не ти потрябва някъде. Така че аз бих теглил чертата на това да изкарам един курс по алгоритми, толкова. Освен ако, разбира се, нали не си в Google и не пишеш Search Engine, тогава очевидно ти трябва алгоритми. Благодаря. Моля. Здрасти. А как се науча да презентираш толкова добре? Сега поставяш много трудна позиция, понеже хем искам да прозвуча скромно, хем не искам да прозвуча скромно. Де я знам? В смисъл, много съм презентирал. Да кажем, това, което най-много ми помогна да се отпусна пред публика, беше да водя курс в МАИ. Прямо първите години бях доста забавен, след това почнах да става по-лесно. След това понаучих някакви трикчета, гледах как други хора презентират, четох книжки, трупах опит, пробвах някакви работи. И също така много помага, че това обичам да се слушам. Много помага това, че обичам да се слушам как говоря и мога да го правя постоянно, но радвам се, че ти харесва как презентирам. Поласкан съм. Мерси, мерси. Благодаря. Радо, това ли беше? Стефане, здрасти. Или хора? Кво? Още един въпрос, може ли? Разбира се, имаме 6 минути. Кажи сега, според твоето мнение, като за начинаещи програмисти, кои езици са по-подходящи? Дали статично или динамично типизираните и дали интерпретируемите или компилируемите езици? Благодаря ти. Още 20 минути. Ох, един момент сега. Тук съм подготвил картинка по въпроса. Къде беше? Така, готово. Сега, ако искате... В интерес на истината от няколко години сам се опитвам да съчиня блогпост по въпроса, което се породи от една анкета във Facebook, която ме шокира. С отговорите, които имаха оттам, любопитно ми е ти дали заради нея ме питаш. Не, просто така предстои ми и на мен избор да взема. Въх, значи отговорът че зависи. Непременно е добре да научиш един статичен. Много зависи от къде еш. Значи мога ти кажа, че като стигнеш някъде, непременно е добре да знаеш широк набор от езици на някакво ниво. Добре е да разбираш какво прави си. Добре е да разбираш каква е тази мания на Java и що хората си мислят, че Java всъщност продуцира ProScout. Добре е да владееш някакъв динамичен език, като Python или Ruby, който прави нещата по-така. Добре е да знаеш някой функционален език, например Haskell или ML или Clojure, ако щеш. Добре е да знаеш някой Lisp, като Clojure или някой друг Lisp. Добре е да знаеш, не знам, много езици е добре да знаеш, въпросът откъде е по-що много зависи от това в какъв контекст на учене си. Примерно, ако да кажем имаш дете, което ще го учиш да програмира, и още малко, вероятно език, с който бих почнал аз е Racket. Това е един лист, който е много оптимизиран за това. Обещавам това да бъде най-екзотичният първи език, който ще спомена в този отговор. Ако някой по-възрастен вече зависи, примерно ако някой по-кежуал иска се научи да програмира, може би също бих се чудил дали да не пробвам с този език. Обаче има много други фактори. Например, някои хора много искат да вият резултат от работата си. И тогава едни езици почват да стават доста по-интересни от други. Например, всеки може да види резултат от работа си JavaScript веднага. JavaScript ще бъде добър първи език от тази гледна точка, лош първи език от други гледни точки. От друга страна, може да искаш да учиш алгоритми в някакъв където учиш на Computer Science, тогава пък може би Java няма да е лош първи език, понеже е относително бърз, може да изрезява алгоритми относително точно, има high-level абстракции за разлика от C, но не е така, каже като C++.
От трета страна, може би някой иска се занимава с веб. И тогава е една голяма дилема на код езиците да го научиш в веб. Дали да е Python, дали да е Ruby, дали да е PHP. Ако то някой е WordPress, има WordPress блок и си го поддържа, първият език, който бих препоръчал, аз би бил PHP, колкото и странно звучи това. Понеже с PHP е много лесно да научиш динамичната част на уеба и след това да минеш към някой по-такъв истински език за програмиране. Не знам какво ти кажа. На практика много зависи от това как смяташ да учиш език за програмиране, в какъв контекст и така нататък. Ако ми кажеш малко повече за себе си в почивката, мога да се опитам да ти отговоря точно за тебе, какво бих ти препоръчал, но много зависи от контекста, който се намираш в момента. Примерно, ако имаш приятели, които се занимават с който и да е език, и те се учат да програмират заедно и ти искаш да се учиш с тях, бих ти посъветвал да фанеш техния език. Дори ако надживееш, това, че ще се учите заедно и се дърпате един друг, е много по-полезно от това дали, примерно, ще трябва да забравиш един тон глупости, които си научил покрай някой език, който прави неща по глупав начин. Не знам дали това ти отговаря на въпроса, но... Да, благодаря ти. Моля. Еми, Стефан ще остане тук, не вярвам, че го пуснете, така че може да го питате всякакви въпроси в почивката. Къде да бъда в почивката? Къде се позиционирам? Метафизично, как ти отговоря? Тук. Тук, там. Конкретно къде? Някъде, добре, не на сцената само. Ама на сцената ми харесва. Още веднъж аплодисменти за Стефан Кънев. Thank you.